лава. Не искам да взема. Ето има колко. Какво? Ама как не ми дава кол? Нали го тупа с камен на тихо. Опа, надолу. Няма да ходя. И айрон не ми дава, тъй като тупа не ми дава. Я чак. Я копай. Виж, нещо няма да ми даде. Виж. Излез от сървъра. Така. Излезнох, пак ти пръст. Вани, да кажи ми на баба, че има шестичка. Сега ми да. Вани, ти каза ли на баба, че Не. имаш? Кажи. Мамо, какво правите? Тук. Марти стана, Свето ела, служи утре съм вратата. На работа, да, вторник и сряда на работа Мама, и четвъртък сега ще... Пак съм на работа, ама ще видим да идем на Враца. Да. От утре, да. Тя ми тръгва, купихме билет с влака на 7 без 5. Той Краси е до Бурсарци, там ще й помогне за багажа и така. Ванката днес има шестичка по математика. Да. Там за някакви текстови задачи. Аз си взех вече парите, пенсията и взех. Той вика, че вече ти е взел парите, пенсията. Купих им и харесаха си Иванчо едно портмоне на Роналдо. Марти и той да не остане назад и той портмоне, да му сложим и в неговото портмоне и викам добре. Мамо, ти дойде ми пари. Ето да му сложи. Тя ми в хола говори по телефона, с Любчо, аз ги измих и сега ще лягат и ние с Мимитата ни. И така, то ние поспахме с Мими. Половин час легнахме в хола на леглото и поспахме малко. Аз ще излезна за вода. И после ходихме в Замар. Почех кабелстон Не са стъпи. се виждали. Марти, ако намериш вода, ми кажи. Аз имам Не следване. знам. Как Аз като се отивах за Марти, набора? понеже отивах самичка, Не, аз и я знам гледам, къде она има. летеше на Иван от магазина. Ето и Ама там тя зад мен остана, после не сме Крипър! се засичали в градината. Аз взех Марти и се обадих на Мими и Иванчо, ходихме до те Мартите, разходихме се и се прибрахме. Вау, как бъгна. Добре. Мимита направо до Русе, тя бе ни извъне да я пита, тя и каза по-натам другия път. Сега няма да ходи. Марти да не... Ама идвай събирай вълна за легла. Не пада кюфтета с това лазанията има. Яже не има. Да, и па той я дядо, да. Да. Добре. Ще видим, ще ги направим, да. Айде, аз И ти нямам не се вълна, сети, идвай аз съм ги събирай. направила и днес, ама. Не се сетих, айде утре ще. Аз имам едно. Добре. Да, добре. Изяждам си последната. Добре. Тя точно Аз имам мама, не знам защо няма да си дава вълна. Да. Марти, само да не загубиш къща. Да, аз се обаждах. После да не ми влизаш. После да не ми влизаш с хакове и там. Няма аз. Добре, мамо, нещо друго. Тати как е оправили семинари му? Как в Тати, пещерата? нали снощи му беше лошо настинал? Марти, аз ще направя извор за вода. Ще имаме безкрайна вода. Що? Тука.
Мгм. И до сюда. Средата. Так. Мгм. И отивам за още една кофа. Мгм. Да оставим Иван, ти се колко вълни имаш? николко. О, аз имам две, значи ти събирала почти Добре. трои. Ще му кажем. Добре. Добре, мам. А вие кога ще идвате? Мгм. Мгм. Върна, няма да си давам. Върна, Добре. Иван, събирай вълната, аз Пък хубаво е, да, Направо той не вчера плача, беше ами извадил да две го- зелките, аз нощи правих с една и сега с другата зелка. Хубаво е, да. Добре, мама, айде повече няма да звъним. Кажи на тати за шестичката. Иванчова, тя върху една текстова задача ли е? Да. Върху текстова задача, да, защото тя харесала варианта, дето е решил, нали? Да. Мгм. И получи стихотворение, учиш ли, Марти? Да, учиме. Добре. Две. Учи две стихотворения. Добре, мамо, айде лека нощ, друго няма. Утре. Айде. Иване, айде, не ми се. Иване, има се интернет. Да. Абе, погледни мене. Да. Айде да лягате, Ваня. Като не се подавя едно. Като няма па имаме интернет. Иване, искате да ти докарам до мен. Той е близо. Не. Може да влезна с хак. Не. Иване, иска се юмор. Не. Айде, мамо, още малко и да лягаме. Изядохте ли си бананите? Аз му не. Айде, изяжте ги, повече дайте, не че мога къса, аз. Марти, по-бързо. У нас му хора са теспо телела вени. Мими, бе. Мама! Ела! Мамо! Ело! Ело! Мгм. Аз знам къде си. Добре.
Ай си Хора, вкус. много не говоря, защото ми се спи. Няма. Да, на него се му достига и на мен. Антонеко там ми се играе. Да, е. Марти в сървъра ли си? Да. Окей. Ама не знам защото... О, ти такой? Аз имам сега 2 вълни, една вълна и това за едно леко. А, ти тук ли си, като не видим си? Марти, аз си па имам бронь. Но нямам много факти. И кола ми свършва. Скоро време ще свърши. Марти, изтъмва се. Не бе, не го чупи. Едно прозорче така. Как излезна, бе? Тук хора може да няма огнище. Нема, защото като влезнах в портала и затова не снимам другата поредица, защото като влезнах в портала всичко изчезна. Ивана, как такова не става? Да го пита, да се пите с него на петката. Ивана, да гледам като пресиса около теб. Аз си се махам. Аз имам 5 перта. Изграна. Задълбавяне на опта. Аз как те гледам, Иване, виж? Аз така те гледам. Пресиса окото. Значи отивам за долу. Пресиса окото. Исках да кажа пресиса. Затваряй врата. Хубаво е олигофрен. Хора, да знаете, той не си пере чорапите, а аз си ги пера. Защото аз съм добър човек. Не съм като ние цигание. Къде говорят на циганески език. Хора,